Здравейте ви, бокса, това ще е PvP оцеляването на Хронос и Алистар. Кажи здрасти. Здрасти. Всъщност аз съм Тилто Хепърсто, ама се прекръстих на Алистар. Добре. Върви се търси място за къща. Аз ще живея някъде тук. Да го направя на изи. Да, слушай го на изи да има чудовища. И можеш да ма трепиш по всяко време, ама ако ми вземеш айта ми трябва да ги връщаш. Точно. Но е PvP. Така, всеки почва с тия материали. Разделили сме ги поравно. Не баш поравно. Как те? Чичи колко имаш? А, да, поравно са. Би трябва да са поравно. Би трябва. Ай, много като разделиш 64 става 32. Колко има? Всичко по 32 имам. А, добре. Без меча и лъка. Е, много ясно. Така. Еми това ми къщурката. Аз начало помислих, че имам Difference, печка, а пък то било Dispenser. Еми, но трябва да се правим капани един на друг. Аз къде да живея? Ама трябва да знаем къде си живеем. А живея и тука. Под тебе ще живея. Оп. Така, лошо. Не. Ама няма да си бъркаме ковчежетата, чули? Да. Да не ми бъркаш ковчега. Споко. Споко. Аз знам твоето споко. На, взеха шифмент. Какъв е той? Деца направих working bench. Много бързо стана вечер. Как вечер, бе? Още един. Ама ще стане. Е, ти друг въпрос. Оре, още един ашипмент. Time to mine. Аз съм се изключил ашипментите. Че как се изключва? Не знам. Не ми ги показва просто. Защото сигурно си ги получил всичките. Yes. Стигна. Е, аз имам малко повече от тебе стрели. Аз имам 12. Аха, разбрах защо. Ела горе! Да ти дам. Ама нямам храна, аз без ти нямам храна, тъй че не мога сега, после. Абра! Лика съм точен, е! Не мога вече без ти. Скука. Аз отивам да се събера дърва. Ако искаш да знаеш, ай там е гората, вари да събираш, ако ти трябва. Мен не ме трябва за гората, ами не трябва кабълствам. Е, тук деца Саша сте копали. Да. Кой е там? Аз не искам без да ходя. Аз имам виторчите. Бабуняка имаш предвид. Да, бабуняка. Хора точно не го познаят. У, взех ти стрелите. Да ми грифаш къщата, ей, копе. не, той даже. Не ми харесва. Трябва да дръпни мода, де като чукнеш дървото отдолу да взема всичко. Тимбър. Да, тимбър. Сега ни кай ще вземам слайм боли. Но ни трябва стики пистан понякога. Айде, мъртъв съм. Що? Скелети до мене. Ха-ха-ха.
Май ще постигне, но няма не стигна. Вълна. То и аз друг смисъл да събера. Фай мир за малко да съберем вълна. Възмерно? Да. Какво ще кажеш? Ай, готов си. Готов е, няма вече чудовища. Ама пак ще се треби, много знаеш. Окей. Okay. I'm on the hill. Ай, да не си не спалнал в място без вълни. Майч. Само чикини. Охо, много чикини. Всички за мене. Ах, кол! Още трепиш кокошки. Где знаеш? Чуват се гласовете. Сега ще намалиш гласа. Не. Звука. Не. Просто търся шипове. Аре, няма ли шипове? Толкова съм... О! Ти малък бък. Аз малко лагнах. Жестоко, мога да кажа сега. Заради тебе не мога бия чикена. Ай, готов съм. Чикен. Ега ти лагер компютър имаш ла. И дом сей. I say, by the way. И don't say. Ах, летящо дърво. Ходил ли си в зимата? Да. Ага. Да. Ай, има безброй кучета. Е, искам си фана куча. Къде са? Къде са? Къде? Чикен. Сам чикен виждам. Чикен летал. И аз изгубих изгората. Аз тук е избих 15 края. Уху. О, летящо купче. Shoot my arrows in the air tonight. Ah, gavichka. Chicken. Cow. На всеки епизод ще има по състезание. Пример, ще казваме на фраза от потребителят ви бокс и те трябва, и потребителите трябва да познаят от кого е и печелят да, 5 лева. Да, направо. Не се разбира. Не се разбира. Ако искаш да печелят 5 лева, ти им ги давай. Да. Аз трябва да ходя сега на магазина. О, браво. Я го напри, ще го кътнеш ли? Ще видим, ще разберем като с наклипчето. Добре, това е ви бокс. Виждане.